Пореден словесен сблъсък между премиер и президент. Проблема на сегашната ситуация е, че много от извън парламентарните партии, които не по моя вина, не можаха да влезат в парламент. И сега за няколко месеца те са длъжни да загряват деца ви колко описата. Време е първо премиерът да се яви на работното си място и оттам да прави изявление. И какви скетчове играе господин Борисов и какво казва, няма никакво значение. Намериха живо и здраво 2-годишното дете, което изчезна в Якоруда. Обстоятелствата около изчезването му обаче остават мистериозни. Благодари много на целия екип, че намерихте златото. Изненадващ интерес към противогрипната ваксина тази година. За малко повече от седмица цялото налично количество в аптеките беше изчерпано. Някои аптеки ми изобщо не можаха да снабдят ваксини, толкова бързо свърши. Това са късните новини по света у нас в четвъртък, 24 септември. Добър вечер! Щастлива развръзка. 2-годишното момченце от Якоруда, което изчезна вчера след обяд, беше открито живо и здраво след 24-часово издирване. Детето е намерено на километри от дома на родителите му. Разследващите изясняват обстоятелствата около случая, но роднините смятат, че Мехмет е бил отвлечен. Малкият Мехмет е намерен от служител на горското стопанство. Благодарим много на целия екип, че намерихте златото от цялото семейство. Много сме доволни, че намерихте скъпото злато. В добро здраве, живо и здраво. Намерено е в местността Малката река до село, село Бунцево, на около 20 км от къщата се пада. 2-годишното дете изчезна мистериозно от дома си около 16 часа вчера. Баба му разказа, че влязла в къщата и го оставила сам на двора за минута. Аз слизам от втория етаж. Къде е детето? Няма го детето. Тръгнаме да търсим, детето го няма. За секунди време детето не изчезна. И ние се разтърчахме тук, насам, натам. А там няма детето. Час по-късно започва мащабна издирвателна акция. Над 70 полицаи, пожарникари, планински спасители и десетки доброволци проверяват целия район около Якоруда. Претърсват гори, водоеми и различни адреси, включително във Велинград, където живеят близки на семейството. Дрони, следствени кучета също се включват в акцията. По обяд беше открита обувка на детето. Часове по-късно и самото момченце. Полицията работи по няколко версии за мистериозното му изчезване и откриването му толкова далеч от дома. Роднините са убедени, че детето е било отвлечено. Детето само не може да отиде при всички обстоятелства. Детето е закарано по някакъв начин. Явно някой си е много добре обмислил нещата, как трябва да направи. И явно се е изплашил и най-вероятно го е оставил детето някъде. Това мислено много пъти да се направи това нещо. От кой е мислено? Не от хората тук. Защо? Които си сме имали някой път дражки. Полицията и прокуратурата за сега отказват коментар по разследването. Политическата тема днес отново спор между премиера и президента. Премиерът Бойко Борисов отхвърли идеята за експертен кабинет. Според него това ще е изгодно за ГЕРБ, но безотговорно за България. За сега правителството остава на власт в сегашния си състав, категоричен е премиерът. За протестите коментира, че е нормално извън парламентарните партии, цитирам, да загряват на пистата преди редовните избори. На фона на задаващата се глобална рецесия, експертно правителство ще е безотговорно към България, посочи премиера Бойко Борисов. То е изгодно, не отговорно. Защото от всички тези, които искат да влезат в парламента, аз ги познавам много добре. Устройва ГЕРБ най-много. Мен ме устройва най-много, защото ще мога да си работя за партията, а не да се движа всеки ден по социално-икономически, финансови, какви ли не теми. Ние важните неща за България ги свърших. Като успехи, премиера посочи двойно увеличение на учителските заплати, влизането в чакалнята на еврозоната и банковия съюз и нулевата миграция. Проблема на сегашната ситуация е, че много от извън парламентарните партии, които не по моя вина, не можаха да влезат в парламент. И сега за няколко месеца те са длъжни да загряват деца ви колко описата, за да може да си подберат повече избиратели.
Според Борисов, президента също е политически играч. Той не е безпристрастен, той е много силно политически украсен. Към коя политическа партия, дали ще е нова, дали към БСП, дали към ДПС, които го избраха, със сигурност не към ГЕРБ. Но това го прави субект. На призива на Радев, първо кабинета да подаде оставка, а след това да говорят, премиера отговори. Аз като дам оставка, за какво ще си говоря с теб, бе? Аз ще дойда под прозорците тогава. Това ли искате? Ще го направиме. Ще дойде и това време. Орешаровото. Според премиера, президентското обкръжение стои зад, цитирам, ченгиджийската операция в резиденция Бояна, която е готвена с години. Коварно, неговите хора, най-близкото му обкръжение, на жаргон ще го казвам, ме сготвиха по един много, много елементарен начин. С една прекрасна госпожа, която дойде и наштрака в мое отсъствие всичките тези работи. Грешката им беше, че пуснаха клипа, с който се снима спалнята, къщата, дето се вика сервизните ми помещения, в мое отсъствие. И вече начинът по който, ако примерно имало пари, ама нали, кой държи и злато, и пари, и диаманти, и в едно чекмедже, след като касата всички знаят, че които са живели там, и аз съм я заварил, тази каса е пред вратата. Точно пред вратата. Борисов припомни записите на президента с командира на военновъздушните сили генерал-майор Цанко Стойков относно проверка за Десислава Радева. Неговите записи, които той хъка мъка с СМС-ите и с прикриването на проверка са с законни специални разузнавателни средства. Борисов е категоричен, че за сега кабинета остава на власт в сегашния си състав. Отрече ГЕРБ да се руи по места. Срещу партията според него се събират отстранени хора. Сега те почват да се консолидират, да се събират. Пожелавам им успех. Премиера за пореден път заяви, че сега акцента трябва да бъдат антикризисните мерки и припомни, че България най-адекватно реагирала на здравната и икономическа заплаха. Спасени са 300 000 работни места по схемата 60 на 40, а по 80 на 20 над 700 фирми ще получат 43,5 милиона лева. 110 милиона лева микро и макро фирмите, а средните 200 милиона лева. Без мерките, според Борисов, безработицата щяла да бъде не 7, а 14%. Вие в България направихме така с нашите мерки, че още не може да усетите пандемията. Борисов провери строежа на магистрала Хемус край Търговище и посети местен завод. А президентът Румен Радев призова премиера Борисов да излезе от нелегалност и да се върне на работното си място, за да прави изявление оттам. Според държавния глава, диалогът с правителството е компрометиран и трудно може да бъде възстановен. Румен Радев посочи, че ако правителството получи индулгенция за корупцията сега, следващите управляващи ще продължат порочния модел. Президентът Румен Радев подчерта, че за разлика от премиера Борисов, той не се крие и обявява публично програмата си. Премиерът се държи като участник, като космонавт в първите пилотируеми космически полети. Помните ли как бяха новините по това време? В нощните новини казват, днес по обяд успешно беше изстрелян изкуствен спътник с космонавти на борда тези. Защото имаше много неуспешни стрелвания, които не се обявяваха. Време е първо премиерът да се яви на работното си място и оттам да прави изявление. И какви скетчове играе господин Борисов и какво казва, няма никакво значение. Легитимността е загубена и можем да строим бъдеще на държавата си справедливо и модерно, само на основата на истината. Румен Радев призова Бойко Борисов да не мълчи за записите и пълните шкафчета в резиденцията си. Както виждате, два месеца имаше и повече той да каже истината за шкафчетата. До сега нямаше изявление. Знаете как реагира спонтанно, като гейзер за фейк новината за Гръцки остров. Защо сега не реагира така, когато бяха записите и шкафчетата? Според държавния глава, диалог с правителството не може да има. Не може хората с пълни шкафчета да карат, да канят тези с празни шкафчета за диалог. Няма. Не става. И за да има диалог, още веднъж повтарям, трябва да бъде поставен на здрава основа. Това ще рече разкриване на истината за всички корупционни схеми, които са се случвали и продължават да се случат в държавата. Защото ако не го направим, каквото и управление да дойде от тук нататък, то ще бъде със самочувствието и ще продължава по този порочен модел със самочувствието, че ще има индулгенция за всичко. Трябва да се сложи край на индулгенцията.
Пред входа на авиобаза граф Игнатиево президентът беше посрещнат от група граждани, които го освиркаха и поискаха да подаде оставка. Шествие до Централата на движението за права и свободи беляза 78-та протестна вечер в София. Недоволните хвърляха по фасадата на сградата яйца и бяла боя. Основните организатори на протеста от отровното трио заявиха, че поводът за акцията им е, цитирам, цялостното творчество на ДПС в политиката. След това протестиращите се отправиха на шествие по обичайния си маршрут до Орлов мост. Протестът премина спокойно и без напрежение. И този четвъртък в Пловдив се проведе голям протест. Днес обаче вместо на площад Съединение, недоволните се събраха на фонтаните пред общината. След това преминаха в шествие към Римския стадион и тръгнаха по булевард Цар Борис Обединител. Стигнаха до кръстовището на Сточна гара и го блокираха за около час и половина. Малко преди 22 часа кръстовището беше освободено, до напрежение и сблъсъци и в Пловдив не се стигна. Доброволна казарма за всеки желаещ български гражданин на възраст до 40 години. Това предвиждат промени в закона за резерва на въоръжените сили, приети от парламента на първо четене. С приятите днес законодателни промени се дава възможност на всички българи, навършили пълнолетие и не по-възрастни от 40 години, по свое желание да се запишат в резерва. За целта доброволците ще подписват 6-месечни договори с Министерството на отбраната и ще получават заплата. Цивилното работно място ще се запазва по време на службата, като работодателят се задължава да пусне в неплатен отпуск всеки желаещ да облече униформата. Управляващите мотивираха промените така. Проблема най-сериозният, който възникна, е попълването на военновременните формирования на българската армия, тъй като запасняците станаха на възраст и започнаха да излизат от резерва. И той законопроект, главната му идея е да окаже въздействие и за попълването на постоянния резерв и на поделенията, които са действащи сега в българската армия. От левицата заявиха, че трябва да се реши проблемът с незаетите бройки в професионалната армия, а не в резерва. Няма как да подкрепим подобни промени, които всъщност смятаме, че няма да доведат нищо, до нищо. И по-скоро отново виждаме имитиране на дейност. Опитваме се да решаваме натрупаните проблеми, без да влизаме в дълбочина. От Обединени патриоти не се съгласиха. Нихилизма на колегите от БСП, когато става въпрос за отбраната, ми идва малко в повече. Вие чухте много неверни твърдения. Ние вече нямаме бягство от армията. Престижа на армията стана много висок. Хората вече гледат по друг начин на воинската професия. Със 103 гласа за, 42-ма въздържали се и без нито един против, законопроектът бе приет на първо четене. И за здраве сега почти никъде в аптечната мрежа в момента не може да се намери противогрипна ваксина. Интересът тази година се оказа по-голям от доставаните до сега количества. Все още се чакат безплатните ваксини за възрастните хора, които ще се поставят от личните лекари. За малко повече от седмица над 80 000 противогрипни ваксини са изкупени от аптечната мрежа. Това са всички доставени количества до този момент. Изчезнаха в пъти по-бързо от преди. Някои аптеки изобщо не можаха да снабдят ваксини, толкова бързо свършиха. Немалка част от ваксините са изкупени от компании за служителите им. По 200-300 бройки наведнъж. В тази русенска аптека от няколко дни нямат ваксини и не знаят кога ще има нова доставка. Сигурно около 100-200 човека са ме питали за дали имаме, кога ще имаме, да си запазят. Между 2 и 3% от българите са се вакцинирали миналата година. Интересът към ваксините тази година е несравнимо по-голям. По информация на Здравното министерство ще бъдат доставени 340 000 противогрипни ваксини, които ще се разпределят между аптеките и програмата за безплатна вакцинация на възрастните хора. 20 000 дози повече са осигурени за свободна продажба в сравнение с 2019. С 60 000 е увеличен броят на безплатните ваксини за хората над 65 години. Както и миналата година, обаче лекарите ще трябва да избират кого да вакцинират. Например, в практиката на доктор Брънзалов ще бъдат обхванати едва около 17% от възрастните хора. Какво казвате на човек, който иска, но няма за него?
Много е труден този отговор на някой, който действително му се полага, но за него няма. Ефект от програмата според лекарите има. Тези, които ги вакцинира хора, не боледуваха определено или поне много малък процент от тях. До средата на октомври се очаква да бъдат доставени останалите 70 000 дози за аптеките. По-скоро няма да има за всички, защото търсенето превишава доставките. Особеното тази година е възможността грипната епидемия да съвпадне с по-засилено разпространение на COVID-19. Не е изключено човек да се зарази едновременно и с двата вируса, според вирусолога професор Аргирова. Има и някои признаци, по които грипа се различава от коронавирусната инфекция. Примерно той настъпва внезапно, бързо. Ваксината срещу грип не предпазва от COVID-19. Маската обаче намалява вероятността да се заразите и с двата вируса. Сигнал от Варна за оголена арматура и пукнатини по бетонните елементи на свърховия мост в морската ни столица сигнализира общинския съветник от БСП Мартин Златев. От Агенция Пътна инфраструктура казаха, че пукнатините са повърхностни и няма опасност за конструкцията на моста. Повече вижте следващия репортаж. Мартин Златев е снимал от най-високия участък на моста. Видяха прогнили, корозирали арматури. Видяхме, то на видеото се вижда много добре, компрометиране на гредите, които лягат върху успокоителите, върху лагерите. Според Златев това е опасно, защото не се знае в какъв момент тези части може да се отчупят. От Агенция Пътна инфраструктура увериха, че мостът е безопасен. Това са само повърхностни пукнатини в елементите в бетоновото покритие. За конструктивните елементи няма никаква опасност. В противен случай, ако нашите експерти бяха установили някаква опасност, ние щяхме да го затвориме моста. До момента са ремонтирани 6 от 11-те съоръжения на Спаруховия мост. Инвестирани са около 7,5 милиона лева. До края на годината други части от моста няма да се ремонтират. Направени са обследвания в края на 2019 година от Института по пътища и мостове, и които установяват, че опасност за конструкцията няма. Общата сума, която беше определена преди 4 години за ремонта на Спаруховия мост, беше над 30 милиона лева. Голямо количество мъртва риба изплува от язовир край Черноморец. Водата се използва за напояване на земеделски земи в района. Екоинспекцията заедно с басейнова дирекция извършва проверка по случая. Тоновете риба са открити край язовир Крива Круша в землището на Черноморец. Мъртвите екземпляри са от вида сом, шаран, толстолоп и щука. От екоинспекцията в Бургас направиха проверка на място и съвместно с басейнова дирекция взета проба от водата. Частични резултати има получени, следствие на което се установява ниско кислородно съдържание във водата и повишение на азот амониев поради липса на приток на вода в язовир Крива Круша 1. И малкото количество вода, около 30% от общия обем, вероятно са една от причините за умрялата риба. Язовирът е общински, но отдаден на концесия. Около мястото няма заустване или изтичане на отпадъчни води. Кметът на Черноморец е категоричен, че не става дума за умишлено отравяне. Там няма предприятие, т.е. ако има натравяне, то трябва да е умишлено, но тъй като от язовира се напояват, освен земеделски земи, и доста животни ходят там на водопой. Сред животните няма никакви, за тях няма никакви последствия. Окончателни резултати от проверката ще имат другата седмица, а до утре концесионерът на язовира трябва да е почистил напълно водоема от мъртвата риба. Минута култура за финал. Вежди Рашидов през погледа на големите личности, с които животът го е срещнал. Писма, интервюта, снимки, скулптури и отличия са събрани в последната биографична книга, посветена на твореца и председател на Комисията по култура и медии в Народното събрание. Представането и тази вечер отново събра политическия и културния елит на страната, а събитието се превърна в повод за равносметка за Вежди Рашидов. В емоционална реч той каза, че е имал щастието да живее с прекрасни хора, които много е обичал и са оказали влияние върху неговата личност. Иллюзия е щастието, защото ако ние бяхме открили щастието, нямаше да го търсиме, ще не знаем да приключи всичко. Ако ние търсихме успеха, можехме да успеем още много по-рано и нямаше да продължим. Ние постоянно сме в едно движение на едно търсене и може би това накара да водим нашите битки, ненужните ни битки, които може би осмислят нашето съществуване.
Още новини може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, в мобилното ни приложение и на Facebook страницата на Посвети у нас. Спортът идва сега с Илиан Енев. Спокойна нощ!